Здравейте, То здравейте. се е случвало се. Така, как сме? Как приключваме месеца? Вече всички получихме ли стелките? Носим ли ги? Браво. Да, Впечатления? изтръпнали крака. Това значи има въздействие. Има. Има и то Значи има сериозно. спаднали сводове. Да, има го този момент. Виж, младите, ако са тук, няма да се оплакват, ама ние имаме вече повод да се Ние оплакваме. имаме спаднали сводове, младите имат други болешки. Аха, Схванати да. гръбнаци имат младите. Така, я да видим откъде ще започнем тогава. Така, нещо някой иска ли да каже или да започваме по темата? Ако искате да започваме, айде да ви помоля да се изключите микрофончетата. Аз ще погледна някой да не остане точно. Боже, колко сте брилянтни. Боже, благодаря ви. Благодаря. Тази вечер темата, скъпи приятели, е изключително интересна. Мисля, че е много актуална. Силно вярвам, че след като приключим на срещата си тази вечер, всеки от вас ще намери нещо полезно, което да си вземе. Това е била и целта на днешната ни среща. Да провокирам малко по-различно мислене относно това, как да се грижим за здравето си и на какво още да обърнем внимание. Нека да споделя а, именно презентацията, да минимизирам камерите и ви предлагам да започваме. Преди да съобща, всъщност всички знаете заглавието на темата, ПНЕИ, това е системата ПНЕИ и адаптогените, път към оптималното здраве чрез тях. Може ли някой да ми каже, знае ли какво е това ПНЕИ? Ако някой прецени. Добре, хайде да не се изпитваме тогава, направо да вървим напред. В днешно време, скъпи приятели, голяма част от вас знаят, че тогава, когато човек е щастлив, нещата му върват. Тогава, когато човек е в някаква дупка, не само, че не ме върват, а ми казва: Боже, Господи, какво ме нападна и здравето ми се разклати и така, така, така. Започвайки темата, аз започнах да осмислям казаното от векове, от толкова много хора, чието мнение ние особено ценим, а именно, че човек е здрав, когато има здрав дух в здраво тяло. От тук искам да отворя една вратичка, да кажа, че тогава, когато ние по една или друга причина, чрез психиката си имаме някакво въздействие, дали ще бъде то позитивно или ще бъде а, негативно, това се отразява на нашето здраве. Тогава, когато ние имаме психически трус, тогава, когато ние имаме психически проблем, който наглед няма връзка с здравето ни, ние обаче имаме и здравословни проблеми. Ето защо тази вечер ще разговаряме защо се случва така. Например, доказано е, че психиката, т.е. стрес и психичните натоварвания, чрез нервната система влияят и върху другите системи в организма, именно върху ендокринната, върху имунната система. Дали това е така? Защо това е така? Тази вечер ще разсъждаваме на тази тема. Връзката между централната нервна система, периферната нервна система или автономната нервна система, ендокринната система и имунната система, това е така наречената ПНЕИ система. Установено е, че тогава, когато ние се ядосаме, кръвното ни се вдига. Или се участява нашия пулс, реакция на щитовидната жлеза. Оттам се получават различни изменения. Всъщност, тогава, когато ние трябва да се погрижим за нашето здраве, е важно да обърнем внимание не само на конкретната ни система, която имаме конкретно заболяване, но и връзката точно
между имунната, ендокринната, нервната и периферната нервна система. Не напразно пней системата се нарича вътрешния лечител. Според други, тя се нарича диригента на нашето тяло, на нашето здраве. Защо и по какъв повод пней системата е толкова важна за нас? По какъв начин и какви са връзката между нервната система, ендокринната система и имунната система? Какво се случва? Тук ще помоля доктор Патъркова, благодарна съм, че я имаме в нашия отбор, тя да се включи и да ни разкаже като лекар какво реално се случва. Доктор Патъркова, имаш думата. Здравейте! Аз бих казала, че системата ПНЕИ, това е съответно ново наименование на стари знания. Защото ние сме говорили за това нещо. Имали сме различни дискусии за хормони, за жлези, за стрес, но тук правим едно цялостно обобщение. Тъй като, както Мария каза, всичко в нашия организъм е свързано. Стресът влияе на всички наши системи. Знаем, че в организма има тъй наречената хомеостаза, т.е. нашия организъм е една балансирана система. Защо казах, че са стари знания? Защото ключовите органи на тази психо-нервно-ендокринна имунна система, това са всъщност хипоталамус, хипофиза, вегетативна нервна система, жлези с вътрешна секреция. Виждате как всичко ви става познато. И в нашия организъм са две системи, които поддържат равновесието. Нервна и ендокринната. Нервната система чрез нервните импулси, ендокринната или хуморалната система чрез различните хормони, които се отделят. Диригента, естествено, е нервната система, сложна мрежа от нервни клетки и тъкани, контролира, координира дейността на всичките ни органи. Знаете, че нервната система е централна нервна система, която е мозъка и гръбначния стълб, и периферната нервна система, която включва всички нерви из цялото тяло. Стреса, т.е. влияе на психиката ни. Психиката веднага влияе върху нервната система, върху периферна и централна, а пък пряко свързана с нервната система е, както казах, ендокринната система, т.е. там пък са мрежа от жлези, които отделят химически вещества, наречени хормони. Тези хормони пък попадат в кръвното ни русло и чрез кръвносната система те достигат до всички тъкани и клетки на нашето тяло, съответно реакцията на тези клетки, тъкани и органи. И сега да се спра съвсем бегло, няма да се задълбочавам, защото ендокринната ни система, всъщност това е по-голямата част, която би трябвало да споменем, защото това са жлезите с вътрешна секреция. Казахме, че с вътрешна, защото отделят директно хормоните в кръвта. И започваме с централния диригент, най-важният диригент, хипоталамуса, който командният център. Той регулира цялата ендокринна система. Хормоните, които той отделя, контролират и командват хипофизата. Да се спирам ли на хормоните, Мими? Малко дълго ще стане, ако трябва да казва всички хормони, защото ние сме ги говорили, но аз така бегло смятам, че е по-добре да ги спомена, за да не утежнявам презентацията. Хипоталамуса командва хипофизата.
хипофизата, една малка, биологично една малка жлеза, колкото грахово зрънце, много близко разположена до хипоталамуса. Тя пък отделя хормоните, които контролират всички други системи и жлези в нашето тяло. Съответно, хипофизата са две части, адено и неврохипофиза. Едната част отделя хормона на растежа, това е соматотропния хормон, хормона, който регулира щитовидната жлеза, тиреотропния хормон, пролактин, фоликулостимулиращ хормон, тези пък действат върху половите си жлези, и аденокортикотропния хормон, който всъщност контролира надбъбречните ни жлези. А неврохипофизата, тя пък е от една жлезиста тъкан, която служи за съхранение на хормоните окситоцин и вазопресин, които се синтезират от хипоталамуса. Там някъде, близо до хипофиза, има и още една жлезичка, която също се контролира от хипоталамуса, епифизата, позната ни като трето око, с нейните важни хормони серотонин, хормона на щастието, и втория невромедиатор, това е мелатонинът, който пък влияе върху циркадния ритъм на нашето тяло, т.е. ежедневната смяна на светлина и мрак и състоянието на бодрстване и сън. И двата хормона, толкова важни, знаем, че се синтезират от триптофан. Казвам знаем, защото аз съм го казвала това в една друга презентация, като триптофан е много важна аминокиселина, от която се синтезират тези двата хормона. Освен това има и трети хормон, който не случайно се нарича молекула на духа. Знаете за нея. За това е и третото око. Учените твърдят, че това загадъчно вещество се отделя при раждане, смърт или дълбоки такива трансцендентални преживявания. Хипофизата, както казахме, започва да командва следващия етап. Следващия етап е щитовидната жлеза, с важни функции в контрола на растежа и развитието на организма, отговорна за целия ни метаболизъм и за синтезата на белтъците. Известни са ви, че нейните хормони са тироксин, трииодтиронин и калцитонин, като тироксина оказва влияние върху нервната система, повишава възбудимостта, трииодтиронина, това са тъй наречени Т3 и Т4, които ги изследваме в лабораторно. Трииодтиронина контролира растежа и развитието на организма, а калцитонина пък е отговорен за обмяната на калция. Другите жлезички паращитовидни, които са близо разположени до задната повърхност на щитовидната жлеза, те пък секретират хормони, които регулират нивата на калций и фосфор в организма. И стигаме до надбъбречните жлези. Казахме аденокортикотропния хормон от хипофизата, който влияе върху надбъбречните жлези. Те пък синтезират адреналин и норадреналин, двата хормона, които са основни, които контролират стреса и реакцията на организма бий се или бягай. Значи, когато имаме стрес, стреса може да бъде и позитивен, да ви кажа. Когато е в малки дози, той стимулира организма. Цялата тая система работи смазано, стимулира организма, той си се справя с трудностите. Обаче, когато този стрес мине в дистрес, т.е. прекалено много сме подложили на стрес и организма няма никаква възможност да си възстанови, тогава тези адреналин, норадреналина и всички други хормони, които споменах, те започват много бързо да се изчерпват и организма изпада в едно такова състояние, когато започва да страда. От надбъбречните жлези, другия хормон, който така също много е стресовия хормон, това е кортизола. Той се секретира сутрин, за да може да държи организма така бодър. Т.е. хормона кортизол контролира цикъла на сън и на бодърстване
през деня е повишен, през след обяд започва да намалява, за да може съответно организма да си почива. Надбъбречната кора пък продуцира няколко хормона, които са дехия, алдостерон и всъщност уста виждаме хипоталамус, хипофиза, надбъбречни жлези. Това е основният контролен механизъм на тази ендокринна система на пнеи, която казваме. Значи психото го казахме, неврогенното нервната система, ендокринната, ето виждате в ендокринната, това е ос, хипоталамус, хипофиза, надбъбреци. Отделят, те се взаимно контролират и съответно взаимно има и обратен механизъм на контрол. Когато има нужда, организма спуска хормоните, които карат по-долните жлези да продуцират хормони. Когато обаче те намалеят, това е сигнал отгоре отново да се пусне стимулиращите хормони и това е една много добре смазана машина на организма. Другите жлези с вътрешна секреция, да не забравяме панкреаса, който е най-голямата жлеза, но той има двойна функция. Както ендокринна, т.е. отделя хормон, който се изсипва в кръвта, това са глюкагона и инсулина, които контролират усвояването на кръвната захар, така панкреаса е и екзокринна жлеза, т.е. жлеза, която отделя и стомашни секрети, които се отделят в панкреаса. Половите жлези, да не забравяме, част от репродуктивната система, също много важни за възпроизводството на организма. И виждате как всичко в организма е свързано. И казахме, при стрес и най-вече при дистрес се получава смущение и на обмяната на веществата, и дисбаланс в чревната флора, стомах, черва, постоянни спазми на мускулите, лошо кръвоснабдяване на органите. Т.е. виждате, този механизъм започва да страда, започва възпаление, защото рухва имунитета. Много е важно, че цялата тази хормонална връзка между нервна и ендокринна система естествено поддържа един добър имунитет и една добра защита на организма. И когато всичко това се дисбалансира, имунитета рухва, възпаление, отклонение от здравето и съответно идват болестите. Поради тази причина тази връзка трябва да се знае, че стреса нарушава нервно-ендокринното и имунно състояние на организма. Дано ви е станало ясно, мисля, че постарах се по най-кратък и най-така възможно най-достъпен начин да го обясна. Това от мен. Мисля, че... Прекрасно, доктор Патракова, благодарим. Благословени сме, че те имаме сред нас. Всъщност от всичко това стана ясно, че не системата всъщност е една сложна мрежа и една система, която си взаимодейства между мозъка, хормоните, имунната функция и е много важно да работи както трябва. Благодаря, доктор Патракова. Нека да продължим. Добре. При стреса, както видяхме, какво се получава, какво обаче е установено? Установено е, че стреса, имунитета, възпалението и токсичността, те са четирите основни фактора за развитието на болестите в 90%, та дори и повече. Казвам го всичко това, защото ние, да, действително имаме много подробни записи, влезте и ги прегледайте. Когато доктор Патракова говори за стрес, дистрес, за нервната система, отделно имаме за ендокринната система, много големи подробности. Но тук бихме искали вече да подчертаем и да подчертаем точно тяхното взаимодействие. Затова би трябвало да ги разглеждаме като комплект. Тоест, промяна в едната от системите веднага позволява промяна в другите или предизвиква такава промяна. Тоест, в нея системата е комплексна.
Затова стреса, имунитета и възпалението и токсичността е нещо, от което ние трябва да го а, да го следим, да не го подминаваме и да знаем, че това, което е изключително актуално, защото това, че малко сме работим под напрежение, това, че в толкова часа трябва да сме на работа, това, че това трябва да го направим, това на всяка цена трябва да стане, това е един стрес, на който ние сме подложени ежедневно. Разбира се, всички допълнителни обстоятелства, които вие вече добре прочетохте, вероятно, става въпрос за храната, за замърсения въздух, радиацията, намаляващото магнитно поле, увеличаващото се електромагнитно поле, лекарствата, ваксините, химията, всичко това води до допълнителни възпаления. Това е ситуацията. Какво можем да направим? Има ли вещества, които могат да ни помогнат в тази ситуация? Да, скъпи приятели, има такива вещества и още през 50-те години на миналия век в Русия учените са установили, че има определени растения, които имат способността да повишават точно неспецифичната устойчивост на организма към различните вредни фактори. Това са адаптогените. Те са една много специална категория билкови продукти, които подмагат на тялото да се адаптира и да се справя по-ефективно с стреса, с безпокойството и с различните източници на напрежение. Адаптогените взаимодействат едновременно с различните компоненти на пней системата и затова могат да се разглеждат като лечители на нашето тяло. Нека да видим кои всъщност са действията на адаптогените. Какво правят те? Те намаляват стреса и безпокойството. Те подобряват когнитивната функция и фокуса, т.е. мозъка. Повишават енергията и издръжливостта на организма, подкрепят имунната система, подобряват качеството на съня, насърчават релаксацията и емоционалното благополучие. Те дават защита срещу оксидативния стрес и възпалението, подобряват физическото представяне и възстановяването на организма. Имаме ли адаптогени в нашата много разнообразна палитра от хранителни добавки, които имаме удоволствието да предлагаме? Да, скъпи приятели, няколко са изключително важни и основни продукти. Един от тях е ашвагандата. Ашваганда форте, който ние предлагаме. Много голяма част от хората го ползват. Така наречения индийски женшен. Това е билка, която е известна със своите противовъзпалително, невропротективни и антиоксидантни свойства. Ашвагандата подпомага намаляването на тревожността и насърчава релаксацията, като същевременно подобрява когнитивната функция. Това е един природен продукт, който защитава организма и специално надбъбречните жлези. Ето тук въздействието, което има в ендокринната система. И по този начин въздейства върху различните видове стреси, психически, биологичен, енергиен. Много е полезна при умора, при изтощение. Затова ашвагандата е един продукт, който е много логично да присъства в нашето ежедневно меню от хранителни добавки. Друг известен адаптоген, това е женшена. Употребата на женшен като ценна енергийна храна има дълголетна история, повече от 4000 години. Неговият сложен и специфичен състав като много мощен адаптоген определя тонизиращото и болкоуспокояващото му действие. Повишава работоспособността, подобрява дишането и газообмена в белите дробове. Активира и енергийните способности на организма и повишава функциите на ендокринната система, като регулира дори нивата на кръвната захар. Женшена успокоява при неврози и релаксира при стресово натоварване. Освен този женшен, който е на италианската фирма Equilibra, ние имаме и корейски женшен, който също има такава функция. Друг един много мощен адаптоген, скъпи приятели, това е златния корен. Родиола розея, растение с хилядолетна история,
растение, който расте по нашите земи, важно е да го подчертаем, и един от най-ефективните адаптогени с много меко действие, което не причинява зависимост или страничен ефект. Свързан е много дълбоко с историята на българите, защото този златен корен, тази билка расте по нашите земи и се смята за една от най-загадъчните и мощни билки в нашата природна съкровищница. Нейното действие е имуномодулиращо, антиоксидантно и антистрес действие. Разширява биохимичните функционални способности на организма, подобрява кръвоснабдяването до всяка клетка, оптимизира нивата и преноса на кислород, подобрява клетъчното дишане, хармонизира обмяната на веществата, благоприятно повлиява основната адаптивна пней система. Тук, скъпи приятели, ще направя едно малко отклонение. Всички тези, които доста отдавна се намират в нашата компания, познават много добре царските билки, в чийто основен състав е билката Родиола розея или златен корен. Тази изключително българска билка с такова мощно адаптивно въздействие, адаптогенно въздействие, има много висок, когато е в комбинация с български билки, самия състав на отделните царски билки, храносмилателна система, нервна система, за съня, за жената, за детето, за мъжа, те имат много бързо въздействие, дават много мощна енергия и тези, които употребяват и приемат билки, трябва да ви кажа, че имат много добро въздействие. Казвам го това, защото в последно време на царските билки някакси не обръщаме много внимание, но те са един от продуктите, които могат да бъдат използвани като ежедневен адаптоген. Съобразен и с съответната ни конкретна ситуация, който има стомашно-чревни проблеми, който има проблеми с отделителната система, с костната система и така нататък. Разбира се, златен корен можем вече да го приемем и като самостоятелен продукт на Dr. Nature. Така, освен тези основни адаптогени, имаме още много голяма палитра от продукти, които подпомагат системата. Една от тях това е брахми. Брахми подпомага подсилването на имунитета. Допринася за облегчаване на болката при мигрена, при повишени нива на стрес, подпомага контрола на кръвното налягане, много ефективен мозъчен тоник, т.е. тонизира мозъка, действа противоположно на допаминовите пикове, които предизвикат превъзбуда и последваща умора. Променя нивата на невротрансмитерите като допамин, серотонин и ацетилхолин в мозъка. Изключителен продукт. В моя офис много се поръчва и аз искам да ви кажа, че много хора го комбинират с други хранителни добавки. Още един мощен адаптоген, това е маката, черната мака. Това е ефективно работещ адаптоген, който повишава устойчивостта на организма към стрес и инфекции, благодарение на въздействието си върху ендокринната система. Усилва работоспособността на организма и силата и енергията. Нормализира хормоналния фон. Има силно антиоксидантно действие и богатия хранителен профил на маката запълва витаминно-минералния дефицит на организма. За афата, скъпи приятели, сте чували изключително много, за нея много сме говорили, водораслите афанизоменон флос аква, които са наистина мощен биостимулатор, естествен, пречистващ и регенериращ продукт. Афата активира основната адаптогенна пней система в организма. Подобряват общо физическото, психическото състояние, съня, подобрява се настроението, паметта, концентрацията, издръжливостта при умствено натоварване, стимулира функционирането на епифизата, на хипоталамуса и хипофизата, нещо за което говори преди малко доктор Патрикова, което е изключително важно. Валерианата, тук е в комбинация с мащерка, тя е адаптогенна коренна култура,
която традиционно се използва за насърчаване на релаксацията, на отпускането, на подобряването на качеството на съня, на намаляване на безпокойството. Съдържа съединения, които са наречени валепотрияти, които могат да помогнат за регулиране на невротрансмитерите, отговорни за съня и за релаксацията. Виждате какво голямо, мога да кажа, море от адаптогени имаме, скъпи приятели, и всеки от вас ще може да направи своя най-подходящ избор от продукт, който да присъстваш в неговото ежедневно меню от хранителни добавки. Нека да кажем няколко думи за пасифлората, която също е известна от хилядолетия, която има успокояващо, релаксиращо действие, която се препоръча при нервни разстройства, безсъние, заболяване на сърдечно-съдовата система, при хормонални проблеми, вегетативни нарушения в периода на климактериума. Много резултати сме споделяли с голяма част от тези продукти, включително и с пасифлората. И сега, нека да кажем няколко думи, защо гъбите се ползват като адаптогени. И така, скъпи приятели, действително гъбите се използват като адаптогени. Един от използваните гъби, наричаната гъбата на безсмъртието или гъбата на императора Рейши, е добре позната адаптогенна гъба в китайската медицина. Той съдържа рейши, в нашия случай е плюс, съдържа различни биоактивни съединения, включително тритерпени, полизахариди, стероиди, които могат да помогнат за намаляване на стреса, за подобряване на настроението, за повишаване на енергията и за укрепване на имунната система. Тук трябва да кажа, че рейши показва обещание, т.е. подсилва управлението на хроничните заболявания, както при диабет, при сърдечно-съдови заболявания и при рак. Кордицепс, знаете, това е естественият антибиотик, който традиционно се използва в китайската медицина за подобряване на белодробната функция, увеличаване издържливостта, повишаване на сексуалната жизненост, но в същото време това е един изключително противовъзпалителен продукт. Той съдържа съединения като кордицепин, аденозин, които могат да помогнат за регулиране на клетъчното дишане, подобряване на кръвообращението и намаляване на възпалението. Проучванията показват, че кордицепса може също да подобри спортни постижения, да намали умората и в много от случаите, когато в организма имаме каквото и да е възпаление, кордицепс плюс е насреща. Сега тук може би ще ви изненадам за някой може би няма да ги изненадам. Трябва да кажа, че хирициума или така наречената лъвска грива, това е гъба, която е много добре позната със своя освен уникален външен вид и с високото съдържание на биоактивни съединения, включително еринацини и хирицинони. Лъвската грива е доказано, че насърчава растежа на нервите, предпазва мозъчните клетки от увреждане и подобрява когнитивната функция. Може също така да помогне за намаляване на възпалението, подобряване на настроението и повишаване на енергийните нива. Хирициума е гъбата, която изключително много се ползва, в комбинация дори с Brain комплекс дава невероятни резултати за подобряване на мозъчната функция. И няма как, когато говорим за адаптогените, да не кажем няколко думи за една от най-известните гъби, гъбата на дълголетието – чага. Тази гъба, която расте предимно върху брезови дървета в Северна Америка и Европа, е ценена заради високото съдържание на антиоксиданти, особено меланин, супероксид дисмутаза. Чагата е известна със своите противовъзпалителни, антимикробни и противотуморни свойства. Може да помогне за понижаване на кръвното налягане, да подобри сърдечно-съдовото здраве и да засили имунната система. Като цяло гъбите са богат източник на адаптогени, които са естествени такива съединения и помагат на тялото да се адаптира и да се справя много по-ефективно с стреса, с безпокойството и с различни други източници на напрежение. Исках да ви обърна внимание, че наред с
така известните ашваганда, женшен, пасифлора и останалите, гъбите също са много важни адаптогени. Майтаке е адаптогенната гъба, която традиционно се използва в японската медицина за укрепване на имунната система и борба с инфекциите. Съдържа съединение бета-глюкан, това го знаете, че и другите го съдържат, което може да стимулира производство на имунните клетки и да подобри способността на тялото да се бори с болестите. Майтаке също така показва потенциални ползи за управление на диабета, понижаване на холестерола и намаляване на риска от развитие на рак. За гъбите, скъпи приятели, скоро не сме говорили, но вие знаете, че точно бета-глюканите и високото количество на бета-глюкани, които те съдържат, именно подпомагат особено имунната ни система. Как да ги приемаме адаптогените? Тъй като ние имаме достатъчно. Тези, които тонизират, скъпи приятели, трябва да се приемат сутринта. Ашваганда, мака, женшена. Тези по обяд, златен корен, гъбите. А тези, които имат релаксиращо действие, са за вечерта. Пасифлора, валериана, те въздействат. Тук влизат царските билки също и за това можем да ги използваме. Можем ли да комбинираме адаптогените с витамини? Да, скъпи приятели, можем. Препоръчва се даже витамините от група В, които имат решаваща роля в производство на енергия, на невротрансмитерна функция и детоксикация, да се комбинира с адаптогени. Тогава те могат да се допълват добре и помагат за намаляване на стреса и подобряване на когнитивната функция. Например, съвсем спокойно може да вземете добавка с витамин В комплекс заедно с ашваганда или родиол. Могат ли да се комбинира с витамин С? Да. Този мощен антиоксидант може да помогне за защита на клетките от увреждане, да засили имунната система и комбинирането на витамин С с адаптогени, ето тук споменаваме гъбите, като рейши, астрагал, може да подобри техните имуностимулиращи ефекти. Знаете, че гъбите винаги се приемат в комбинация с витамин С. Витамин Д е от съществено значение за поддържане здравето на костите, имунната функция и цялостната хомеостаза. Той може да се комбинира с адаптогени, като витамин Д може да помогне за подобряване на техните противовъзпалителни и имуностимулиращи ефекти. Можем ли да комбинираме адаптогените с минерали? Да, скъпи приятели. Ето, например, магнезий, който е основен минерал и който е необходим за над 300 биохимични реакции в тялото, включително производство на енергия, нервна функция, мускулна релаксация. Комбинирането на магнезия с адаптогени, като ашваганда и родиола, може да помогне за намаляване на стреса и подобряване качеството на съня. Цинк. Този минерал е важен за имунната функция, протеиновия синтез и ДНК репликацията. Може да се комбинира с адаптогени, които като цинка може да помогне за подобряване на техните противовъзпалително и имуностимулиращи ефекти. За желязото е важно да кажем, че то е от съществено значение за производство на червените кръвни клетки, за транспорта на кислорода в тялото. Разбира се, че може да се комбинира с адаптогени, като желязо може да помогне за подобряване на техните енергийни и издръжливи свойства, да бъдат по-добри. Калия, като електролит, е необходим за поддържане на баланса на течностите, нервната функция и мускулната контракция. Може да се комбинира с адаптогени, като калий може да помогне за подобряване на техните енергийни и издръжливи свойства. Ето тук комбинацията калий с магнезий, разбира се, имаме и такава комбинация. Скъпи приятели, тази тема, според мен, от тук нататък ще малко разшири нашия кръгозор, да започнем да мислим за нашето здраве по-комплексно. Ние знаем, че нашия организъм, в него всичко е съвършено като синхрон. Даже не можем да се представим точно процесите, които се извършват, тяхната пълна взаимовръзка. Действително, в нас
има един цял микрокосмос. И ние трябва да си даваме сметка за това. И тогава, когато се окаже, че сме под напрежение, когато се окаже, че сме в стрес, когато се окаже, че много често повишаваме тон, когато се окаже, че сме нетърпими спрямо някого, важно е да обърнем внимание и да вземем мерки в тази посока. Вероятно сте обърнали внимание, може да си включите вече микрофоните. Много бих се радвала да споделите резултати, защото ние имаме много резултати в тази посока. Вероятно ви прави впечатление, че в последните години изключително много работа има за психолози, за психиатри, хората, които работят с психиката, хората, които казват, че ние трябва да се погрижим и за нашето психично състояние и да знаем, че то е в основата на нашето здраве. Много исках да поговорим тази тема тази вечер. Много исках да ви покажа защо преди години ние имахме една много строга, така да се каже, система, по която приемахме добавки. Задължително да има билков продукт, т.е. да има царски билки, да има течна формула. Ето защо, защото това е адаптоген. Да добавим и гъби и да добавим друга хранителна добавка, която е конкретна. Тогава имаме много мощно въздействие. Имаме комбинирано въздействие на цялата ни гама продукти, които ние предлагаме и по този начин помагаме на цялото си здраве. Ще се радвам, ако някой нещо сподели. Интересна ли ви беше темата? Провокирахме ли ви с доктор Патракова по някакъв начин? Слушам ви. Аз искам само да добавя, Доктор че Патракова ти? Да. темата е изключително и актуална. Тя не е само интересна, тя може да бъде безкрайна дискусията на тази тема, но тя е изключително актуална, защото да, за здравето ни са важни и движенията, и храната, но в момента живеем в такова време, знаете, от всякъде сме затрупани с токсини, т.е. телата ни са замърсени, колкото и да искаме да приемаме една хубава храна. Стреса ни е неимоверно много, така че тъй наречената пней, на мен ми е много смешно да си кажа тази Да. абревиатура, тази система е винаги в дисбаланс. Да. Поради това ползата от адаптогените ние досега не сме го разглеждали наистина по този начин, но е много важно, защото наистина адаптогените всяват един баланс, едно спокойствие в организма, т.е. дават възможност на организма поне малко от малко да балансира и да успокои кортизол, адреналин и така нататък от хормоните, да може да стимулира и да укрепи имунитета си. Пък аз лично в моята си практика с добавки изключително много ползвам и царските билки, и гъбите, и продуктите, които успокояват, като пасифлора, като габа, като триптофана. Триптофана е една от Пропуснах. Да. аминокиселите, които много ги ползвам. Аз за това и споменах одеве, че той е в основата на хормоните на щастието, на серотонина и мелатонина. Така че имаме прекрасни продукти, имаме резултати. Хубаво е и вие да споделите, за да чуем и вашите резултати. Да. Някой нещо да сподели? Много благодаря, докторе. Просто сме благословени да си сред нас. Да. Някой иска ли нещо да сподели? Ако не, скъпи приятели, пожелавам на всички приятно приключване на месеца и до другата сряда. Очаквам ви! Хубава вечер, момичета!